скрито в сърцето на България, но носещо духа на далечна Банатска област. Това е село Бърдарски геран. Тук времето тече различно, а традициите разказват истории за преселници, които са пренесли не само своята вяра, но и уникалната си култура. Как живеят банатските българи днес? Какво ги отличава? И какво прави това място толкова специално? Останете с нас, за да надникнем в един свят, в който миналото и настоящето се преплитат по вълнуващ начин. И сега ще ни отворят църквата. Нямам търпение. Миналата година правихме 90 години от основаване на селото. През 1930 година се поставили основите на храмът Свети Йосиф, тъй като старият, построен от местното население, бил доста по-малък и утеснял за нарастващите жители на селото. Сега ще ви покажа и част от постройките тук, които са в доста интересен стил и разбира се доста по-различен. Ето тази, например, е построена през 1940 година. Съседната на нея също е интересна. И, например, ето тази, която също изглежда много интересно, с дървена ламперия. Сега дойдохме до втората църква, но ще я погледнем само отвън, понеже тя сега е в ремонт и не е безопасно да се влиза в нея, така че сега ще ви я покажа отвън. Тя се намира ето тук. Немската църква е завършена и осветена през 1929 година. В момента състоянието й е много лошо, но фондация събира средства за нейната реставрация. И силно се надявам да успее, защото в нея има нещо наистина уникално. А това е стенопис на светите братя Кирил и Методи. Нещо, което няма как да видите в нито една друга католическа немска църква по света. А сега се отправяме към музей къща на банатският бит. Това е стаята на най-старата баба, където е живяла в тая къща, с самостоятелен вход и изход, да не притеснява младите хора. Това е кревата, всичко направено от пух. Това е техната Библия, огледало. Даже е съхранено. Вижте. Обувките и цукалото. Да. Тук най-младото семейство от членовете са спали в тази стая и да не се притесняват. Този креват така е направен, че това да нещо. Покрият. Старите виках ох, тия викат ах, обаче не се вижда един друг и това. Завивки, възглавници, всичко пухна. Бърдуче за ракия. Страхотно. Сипат малко ракия и сипат в тези малки чашки. Доста пъти са си сипвали, сигурно. Не, защото е имало и вино. На банашки соба. А това нещо баники. Це да си се греш. Да. Са напали това нещо е много адски топло. Бабите си плетат, гърба винаги е бил топъл. Ей, сега идвам. На времето, когато палеха собата, за да се топлят, накачваха бутове, сланини и всичко, което е било произведено. Топлия въздух и пушека минават през тези
работи от прасето, опушват се и заминава в комина. Са влизало и са палило за... Това е соба, по същия начин слерн. Тук са готвили с такива тенджери, чугунени. И всичко придобива невероятен Невероятен. Старите носи. Те са си автентични, нали? Абсолютно автентично. Това е кожух на 100 години горница. От истинска коза и женската носия. Тя е по-украсена. Пак с дълги ръкави. Носи, както са ходили банатците българи, риза, престилка, сукно и това е риза. А това е, закриват си тук частите. Срамотиите? Да, автентично, пак на 100 години да го кажа, не преувеличавам. Бял панталон, бяла блуза и лайбер черен. И на главата са носили параличе. Това е баба Мария. Баба Мария Калапиш. Тя има в златния фонд на БНТ народни песни, изпълнени на типичния нашия диалект банатския. Кът съм се мома и аз момела, скок съм щела, съм седела, скок съм щела, съм седела, скок съм щела, съм се смела. Това е една от техните песни. Ако искате, там може да откриете в златния фонд на БНТ. БНТ. Така, разглеждайте. Там, че сме живели 200 години. Първият основател на селото, дядо Лукан. Това е стара снимка, не познавам никой. Селото се е основано 1887 година, след освобождението на турско робство, група ентусиасти от 10 човека и от областта Банат, където избягаха, идват и казват на Фердинанд: искаме да се върнем по родните места. Но понеже е опоражено, никой не помни след 200 години къде му е точно основата на неговото село. И качват от София кола, каруци, не знам какво, идват тук една пустош. Какво искате, бе, хора? Да сме далеч от Дунава, да нямаме нищо общо с водата, искаме да е равно, да работиме. Построяват си църквата, ето тази, която на 10 метра от музея. След това построяват училище и след това почват да си правят къщи. Отначало са живели в землянки. Ще използвам момента да ви съобщя, че ни поканиха на 1 и 2 март 2025 година на традиционният фестивал Фаршанги. Това е празник на банатската култура и обичаи, който съчетава маскаради, музика, хумор и кулинарни изкушения. Заповядайте и вие! В дворът на музея може да видите един истински бардарски геран, че даже има и вода в него. Това е
Вино. Вино музейно. Музейно вино. Живи и здрави. Това беше всичко от нас, приятели. Време е да се прибираме вкъщи, защото времето напредна. Слънцето почти залезе, така че трябва да се прибираме. Имаме 2 часа път. Изкарахме си невероятно. Хората са изключително гостоприемни, мили и приказливи тук в селото. Ще се върнем отново тук. Надяваме се на 1 март. Имаме специална покана. Ще дойдеме живи и здрави. Така че благодаря ви за гледането. Надявам се да ви е харесало видеото и да се абонирате за канала. Чао и до скоро!